22 глава. Пинокио открива крадците и като награда за верността му бива пуснат на свобода. Бяха минали повече от 2 часа, откакто Пинокио си спеше сладичко, когато към полунощ бе разбуден от шушукане на странни глашчета, които му се стори, че чува на тъмното. Като надникна навън, видя събрани на съвет 4 зверчета с тъмна козина, които приличаха на котки. Но не бяха котки, а белки, месоядни животни, които много обичат яйца и ярчици. Една от тия белки, като се отдели от другарките си, отиде до дупката на колипката и каза тихо: «Добър вечер, Мелампо!» «Аз не съм Мелампо», отвърна Пинокио. «Че кой си ти?» «Аз съм Пинокио». «Ами какво правиш тук?» «Пазя вместо куче». «А Мелампо къде е?» «Къде е старото куче, което живееше в тая колипка?» «Умря тая заран». «Умря ли?» «Клетото животно. Беше толкова добър. Но ако се съди по лицето ти, и ти ми изглеждаш добро куче». «Извинявай, ама аз не съм куче». «Че какво си?» «Аз съм дървено човече». «А, и значи изпълняваш службата на куче-пазач, а?» «За съжаление, за наказание...» «Е, добре. Предлагам ти същите условия, каквито имах спокойното куче Мелампо. Вярвам, че ще бъдеш доволен». «И какви бяха тия условия?» «Ще идваме веднъж в седмицата, както в миналото в този кокошарник, и ще задигаме по 8 кокошки. От тия кокошки 7 ще изяждаме ние, а една ще даваме на теб при условие, разбира се, че ти се преструваш, че спиш и няма да ти хрумне никога да лаеш и да разбуждаш селянина». «Тъй ли правеше Мелампо?» запита Пинокио. «Тъй правеше и винаги се разбирахме с него. И тъй, спи си спокойно и бъди уверен, че преди да си отидем, ще ти оставим върху колипката една ускубана кокошка за закуска. Разбрахме се добре, нали?» «Много добре дори», отвърна Пинокио и си поклати главата заканително, сякаш искаше да каже: «След малко пак ще си приказваме». Когато четирите белки сметнаха, че са си изпекли работата, отправиха се към кокошарника, който беше съвсем близо до колипката на кучето, и след като отвориха с зъби и с ногти вратичката, се промъкнаха вътре една след друга. Но тъкмо се бяха промъкнали, когато чуха, че вратичката се затвори с голяма сила. Беше я затворил Пинокио, който за по-голяма сигурност я подпря и с един голям камък. И след това започна да лае като куче. При тоя лай стопанинът скочи от леглото, грабна пушката, показа се на прозореца и запита: «Какво има?» «Тук са крадците», отвърна Пинокио. «Къде?» «В кокошарника. Веднага слизам». И наистина селянинът слезе в миг, влезе в кокошарника и след като пипна и пъхна в един чувал четирите белки, им каза със задоволство: «Най-сетне ми паднахте в ръцете. Мога да ви накажа, но не съм тъй долен човек. Ще се задоволя да ви занеса утре на гостилничаря в съседното село, който ще ви удере и ще ви сготви като вкусни зайци. Правя ви чест, която не заслужавате, но хора, великодушни като мен, не обръщат внимание на такива дреболии». След това, като се приближи до Пинокио, започна да го милва и между другото го запита: «Как можа да откриеш заговора на тия 4 крадли? А пък моят Мелампо, моят верен Мелампо, никога нищо не забеляза». Пинокио можеше тогава да разкаже всичко, каквото знаеше. Можеше да разкаже за срамните условия между кучето и белките, но като си спомни, че кучето бе умряло, веднага си помисли: «Какъв смисъл има да обвинявам мъртвите? Мъртвите са си мъртви и най-доброто нещо, което мога да направя, е да ги оставя на мира». «Когато белките пристигнаха, буден ли беше или спеше?» продължи да го разпитва селянина. «Спях», отвърна Пинокио, «но белките ме разбудиха с приказките си
И една от тях дойде до колипката ми, за да ми каже: ако обещаеш, че няма да лаеш и не събудиш стопанина, ще ти подарим една оскубана ярка. Разбираш ли? Има нахалството да направи не на друг, а на мен подобно предложение. Защото трябва да се знае, че аз може да имам всички недостатъци на този свят, но никога няма да се съглася да участвам в кражбите на нечестни хора. Браво, момче! Извика селянинът, като го потупа по рамото. Тия чувства ти правят чест и за да покажа колко много съм доволен от теб, още сега те освобождавам да се завърнеш у дома си. И му махна на шийника.